Така, здравейте! Днеска ще се занимаваме с хидравличната помпа на рейката за завиването на Mitsubishi, защото е потекла и ще се опитаме да видим дали може да се рециклираме сами или до така степен ще я прецакам, че трябва да си купувам нова после. Да, за целта ще я отворим и ще видим дали могат да се сменят уплътненията, които са вътре. За да ни тече, да видим как въобще вътре помпения елемент как е, дали има стружки, надран ли и дали ще трябва да се сменя или ремонтира. Първоначално ще започна с махането на тази задната част, всички щуцили, този, тук датчика, който е за налягане на хидравличната течност и ще видим вътре какво още може да изкараме. Нека се залаваме за работа. Така, отворихме помпата, ето го и помпения елемент, ето го и хаузинга, нали, по който трият ето тези планки, които седят ето тук вътре. И идеята каква е, че това е така тук вътре и тя като се върти, той е във формата на елипса, натискат маслото и го избутват на една страна, което нали, води до повишаване на налягането. Сега, за да извадим ето е този ротор, ето е тук се вижда, има една зегерка, трябва да я разкопчим, за да може нали, тази ос с колелото да излезе напред и да може да извадим помпения елемент и да почистим и да огледаме какво се случва. Ето го капака. Трябва да видим дали това уплътнение е добре, макар че като го опипам е станало на камък и да видим дали може да намерим друго такова, за да го сменим. Така, успешно разглобихме помпата без да щупим нещо. Ето го корпуса. Тук имаме оста с нали, задвижващото колело, помпения елемент. Другата част на помпения елемент е подложна шайба, която играе роля, каналчетата по нея играят роля за минаването на маслото, тук отдолу, нали, капака. И установихме, че оста на самата помпа е сравнително добре, няма някакви надирания по нея. Ето е тук отдолу, по тази шайба, подложена. Може да се види. И тук принцип се вижда къде са се въртяли ето тези пластинки на помпения елемент и няма някакви надирания. Лошо е когато има надиране, тогава се получава загуба на налягане на маслото. Вътре няма стружки, което означава, че не би трябвало да е повредена. И общо взето трябва да се смени само тази семеринга, която е уплътняваща нали, на оста
защото от нея е текло и да видя дали ще мога да намеря такъв опръстен. То реално погледно това е опръстен, който просто е смачкан по този улей. И би трябвало като го сваля, ако намеря подобен опръстен, макар че тук има едни извивки, които ме съмняват, че ако взема стандартен, просто обикновен опръстен, ще мога да ги направя. Трябва да проверя дали има ремонтен комплект, за да мога да го сменя. И общо това ще приключим с ремонта на хидравличната помпа. Вече хидравличната рейка няма да се занимавам аз с това, защото е дълга и широка и сигурно ще я пращам някъде другаде да я правят. Да, сега ще търсим семеринга и такъв опръстен, ги сменим и я затваряме обратно. Преди това ще ги почистя детайлите, да няма стари отлагания и подобни дреболийки. И ще я продухам, за да съм сигурен, че и пътищата са почистени.